Наградата Неофит Рилски е най-голямото отличие на Министерството на образованието, с което се удостояват Геновева Атанасова и Даниела Хаджиева. За тях обаче е несравнима емоцията от церемонията по награждаването «Учител на годината». Атанасова получава наградата в категорията «Учители-наставници», а Хаджиева в категорията «Млади учители». Разплаках се. Това е нещо, което не може да се опише с думи. Това може само да се преживее. Чувството е невероятно. Емоциите са много големи. Аз също не съм вярвала никога, че ще стигна до тук. 7 години съм учител, начален учител в това училище. Не съм си мечтала толкова бързо да получа тези страхотни награди, които са със сигурност едно голямо признание за труда, което съм положила. В конкурса «Учител на годината» са участвали близо 400 преподаватели от цялата страна. Двете учителки от Смилян са имали безрезервната подкрепа на директорката си. Тази година за всички нас е огромна гордост и удовлетворение това, че в най-престижните награди към Министерство на образованието и науката имаме наградени учители. А Вили Паликарова е най-младият учител, удостоен с годишната награда на Община Смолян по случай 24 май.